Здравейте, колеги! Мина една седмица от последните ни дейности по виното. Сега реших да направя още няколко неща. Искам да проверя бялото вино, което беше почти готово, как се държи, има ли нужда от нещо, трябва ли да го стабилизирам или всичко е точно. Ще откаля червеното, всички червени бутилки, които миналата седмица отделихме от майката. Спомняте си, че това беше с червеникав оттенък заради оттайката. Ето вече всичко е на дъното и цвета на вината е изравнен. Бялото димят няма да го пипам, ще го оставя така както е. Искам да ви покажа, специално се взех финерче. Ето вижте. Нещата си се случват. Протича се ферментация. По-малко се избистря. Това няма да го пипам. Ще погледна как са другите, ще опитам и от червеното. И ако реша нещо да правя, ще го направя. В общи линии. Така ще процедирам, ще ви покажа и джибрата за ракията. И така. Действаме поетапно. Справихме се с едното шише. Това, което беше с повечето мантилка. Вижте, навсякъде се задържа тази кал. Ето и долу. В това шише е доста. Сега това нещо, всичкото ще отиде в джибрата, ще почистя добре шишето и ще върна виното обратно. Преди да изсипя тази кал в джибрата, искам да ви покажа какво е състоянието и в момента. Това е миналата седмица заредих тази джибра за ракия. Тя е все още на етап разбъркване, вдига шапка и ферментира. Това е първата джибра, която сложих. Тя е от моите домашни бели лози, които ги брах на 13-14 септември. Това нещо, когато се получи, може да се каже, че джибрата е готова за варене. Всичко пада долу, отгоре става като огледало. Възнамерявам да я затворя и да чака, когато дойде време за казана. Това е джибрата от култивираните червени лози. Нея също е разбърквам. Дивите са заредени в един и същи ден и двете все още дигат шапка и се бъркат ежедневно. И това е джибрата от димята, който закупих. Тя също може да се каже, че е в етап на абсолютно финална фаза и може да се затвори и да чака и тя деня, в който ще бъде сварена. Докато източваме и второто шише, ще ви покажа на какъв етап сме. Този път се подготвих и си нося чашка, която е много хубава. Тя ми е нова и съм много благодарен на Бад Влади, той е виновникът да ги имаме тези чаши. Поздрави, Владка! Ето вижте на светлината на какъв етап сме. Разбира се, че има нужда от избистряне. Цветът не е лош. Опитах го, разбира се, и вкусът не е лош. Има лека стипцавост, което аз харесвам. Така че сигурен съм, че ще се получи доста добре. Ще следиме по-натам. Откалих също и червеното вино от дивите лози и искам да ви покажа. То е много тъмно. Почти не преминава светлина през него. Наситен, силно наситен цвят. Почти черно. Но е много приятно на вкус. Също се получава много добре. След малко ще видим и бялото вино, което е в най-крайна фаза, т.е. най-близо до готово за консумация. Ето го и него. Изглежда супер. По-бистро е от предния път. Ако го погледнете не на светлина, ето, или отгоре, ще кажете, че е готово. Реално има още нужда. Но върви към перфектно избистране. Вкусът му също е хубав.
Ето вижте. И цвета. Оставаме си го още да се преседи колкото му трябва и ще дойде ред да го почваме. Ето как е на бял фон. Изглежда супер. Опитвайки вината, колеги, интересно е, че едно и също бяло вино в двата различни съда има леко различен цвят и леко различен вкус. Голямата бутилка е много добре, не усещам никакви притеснения там, докато в малката усещам една лека кисела нотка. Много малко, много има, затова реших да сложа малко калиев метабисулфит, за да видя дали ще реагира по някакъв начин. Трябва да сложа много малко, защото количеството е малко, около 4 литра, трябва да сложа 0,4 грама. Ще видя дали ще успея да дозирам толкова. Така. 0, почти стана. Разтварям го в малко марна водичка. И сипвам. Не, че се притеснявам, просто може да иска време да поседи, да се изчисти вкуса, но преценявам да сложа малко. Сипвам го, леко ще разбъркам и това е. Готови сме за днес. Откалихме двете бутилки червено, едната голямата отпадна, сложихме в по-малка и в едно бурканче. Пробвахме бялото, това бяло е страхотно, за сега всичко е точно. Тук усетих лека кисела жилка и добавих калиев метабисулфит. Да видя как ще подейства това. Тези двете туби не съм ги пипал и това е черното, което беше от дивите лози и него го откалих. Заредих всичката утайка, я пресипах в джибрите, разбърках добре и ги затворих. С това приключваме за сега и ще видим как ще се развият нещата за напред. Поздрави, останете с мен!